Да ви се представя, аз съм Алекс, главен менеджер проекти в Банята БГ. Работим с малък, но добър екип, архитект, дизайнер и 3 инженери. Те са с пълни лицензи за проектиране и голям опит. Ако искате техническо становище по строителен въпрос, те са на срещата. Ако ни питате как намираме квалифицирани работници при този дефицит, казваме така: ние не ги търсим, те ни намират. Ако отговарят на всички изисквания, ги наемаме. Вижте тази случка от деня. Виж това на билборда. Бъдещето на банята, а? Да, с някакъв костюм и светлини, като научна фантастика. Мислиш, че някой ще го ползва. Звучи прекалено. Едва ли. Простите неща са по-добри. Точно. Остави фантазиите. Тоше, хайде да отидем да си вземем по една минерална вода. Да, добра идея. Трябва да си починем малко. Виж тази реклама. Кой знае? Важно, че водата да е студено. Днес прегледах документите на тези кандидати. В момента преминават задължителния медицински преглед. Днес дрегерът показва 0-0, да не е грешка. И мой показва 0-0-0. Няма грешка. Днес можем да работим в Баня ПГ. Да тръгваме! Ако е било интересно, оставете лайк, бъдете здрави и до следващата среща. Чао!